Backstage. Предаване за екстремна музика. Всяка неделя и сряда от 22 часа по Box TV. С Firestage тук при мен са пичовете от Проказа. Здравейте, ако обичате интервю. Събрали сме се, както вече разбрахте, за да уважиме Пънжен Стенч и незабравимия Мартин Ширенг. Здравейте, момчета! Здравейте! А, така. Искам да ви попитам, какво е за вас Пънжен Стенч? Не го попитам. Дръж. Ми за мен наистина е твърде много. Това е вече повече от 20 години някъде, откакто... Нямам, това ми е една от любимите групи, супер важна за мен в Death Metal. Нямам какво друго да ти кажа. Супер много значи за мен е Пънжен Стенч, това, че ще свирихме на една сцена заедно. И аз съм супер фен, другите двама не са чак толкова големи фенове, ама ние с Стеф направо ние като сбъдната мечта, че подгряхме на този концерт, да. Come on.
към това да нямате интернет, страници, фейсбуци, ютуби, сега вече имате май всичко. На какво се дължи тази промяна? Е, нямаме всичко. И имаме фейсбук страница и то от 1-2 месеца. Аз не се кефа супер много, че имаме. Защото бях супер зарибен по идеята да нямаме нищо. Ама в един момент то няма как са. Имаме. Ето ми Ленчо да кажеш. Основната причина за това е, по принцип, честно да си призна, да не се чувстваме виновни към метал аудиторията. Едва е. То е нещо малко, но поне да се знае, че не могат да ни намерят иначе по никакъв начин. Да, да. Защото беше така, нали, доста олдскул, ние пак така си продължаваме, но по-добре е така. Не е кой знае какво, но все пак хората ще разберат за нас, тези, които ни уважават, и малко нови фенове, и предполагам, че всичко ще е наред. Това отговори и на въпроса ми за коронавируса и пандемията. Да, бе, няма проблем. Да, те се готи. Добре, момчета, предлагам да ходим да се присъединяваме към шоуто. Така, благодаря ви много. Да, I'm gonna go get some more.
имаме. Здравейте, ние сме Проказа, вие гледате Fire Stage! Здравейте, приятели, гледате Fire Stage, тук при нас са момчета от Past Redemption. Здравейте, момчета! Здравейте! Драго ни да се видиме. Аз съм Сашо, това до мен е Антуан. Приятно ми е. Аз съм Стефан. И би така, бате. Ние сме Past Redemption, софийска death metal банда, от 92-а година до днес активни. И какво желаете да знаете за нас повече? Ами аз повечето неща ги знам, но за нашите зрители сега ще ви попитам, кое е различното в Past Redemption от миналия и от този век? Искам да направим паралел един. Ами като цяло аз съм едната основна разлика, тъй като съм и вокал и китарист, такава позиция не е имало до сега в групата. Отделно съм малко по-различен като вокал от предните, чисто специализирани в Death и Gore дрането вокали, а и самата група се е развила с по-различен тип парчета. Смятаме, че са станали малко по-технични, отколкото първичните два албума. Това е за мен лично основната разлика, но най-добре може да се обърнем към основателния член на групата, който е в нея от самото създаване и той би могъл да каже най-добре какво точно е различното спрямо предните и сега ще се състави на бандата. По-различното е, че на времето имаше фенове, имаше и свестни хорица, които за съжаление по една или друга причина напуснаха. И сега вече в тази чалга простотия, в която сме обгърнати, феновете стават все по-малко и по-малко. И всъщност това е по-различно. На времето имаше много фенове, сега са много малко фенове, но пък са истински фенове. Това мога да кажа аз. Един такъв малко комерциален въпрос. Какво мислите за бъдещето на death metal сцената и като цяло underground-а по нашите земи? В България то няма такова. Такова понятие няма като бъдеще. Изчезват вид сме. В световен мащаб тежката музика се развива и то много сериозно. Групи като Behemoth, Behemoth, защото съм ми фаворит за други, не се стечен в момента, но тежката музика се развива жестоко, но в тази дупка няма как. Тук нищо не става. Моите лични виждания по този въпрос са малко по-различни и те са, че за съжаление death metal отива в една много по-технична посока, която бяга от първичността и от истинската ярост в тази музика. Почва да става като надпревара и надсвирване, кой ще свири по-бързо петата симфония на Бетовен наобратно.
което за мен почва да си губи смисъл и става едно бясно надпреварване с музикантите, вместо да се радват феновете, се кефат на това, което всъщност става. Няма първичността, вече загубена е една самоцел, кой ще свири по-сложно соло и кой ще прави по-здрави грандажи в темпо 340, което няма как някой да кофее на него. Има единствено как да се облегнеш на бара и да си слушкаш така внимателно вкъщи обаче. Това не е според мен лайв музиката, това не е бъдещето на андерграунда. И аз се радвам, че групи като нас, като Проказа, като Пънжен Стенч продължават да не излизат от това русло чак толкова и да си стоят на мястото, а именно праволинеен дед метал, колкото е възможно, без някакви излишни сложноти, защото хората не са дошли да те слушат колко велик музикант може да бъдеш и колко ноти за секунда може да извадиш, а са дошли да се накефат на твоята музика. Какво са Пънжен Стенч за вас? Оказа ли са някакво влияние върху вашата музика, концепция? Все пак 91-а година почнахме да свирим. Естествено, че Пънжен са част от нашето творчество. С тях почнахме. Аз като малко по-късно придошъл в групата член, мога да кажа единствено, че Пънжен са оказали творчески влияния, разбира се, върху почти всички, които са в този стил се фокусирали. Както и все пак става въпрос за групи от една и съща генерация. Пънжен са, може да се каже, малко преди 90-те са започнали да товарят яко клапаните. И това е точно, може би, най-силният момент за дет метала в световната музика. Тогава са излизали нещата и са били наистина първични и истински. Член на бандата. Аз съм Антуан, приятно ми е. Аз съм на здраве на всички, които гледат. Аз съм новия китарист на Past Redemption и групата ме кеф. След наистина, може би 2-3 години тъпчене на място, учене, обучаване,
ще можеш да свириш, няма да можеш да свириш, искам, не искам. Накрая намерихме това младо и талантливо момче. И от тук насетне вече почваме да работим по албума, който всъщност е готов от 4 години, може би, айде 3. Почваме нови записи, намерихме се и ви очакват само хубави и нови неща от нашата група. See ya! Малко по-философски въпрос. Какво бихте казали на хората, които, да речем, някой сяда е сега и пуска телевизора, не ви е чувал никога? Как бихте му обяснили, че трябва да ви чуе, че има какво да се чуе в вас, в Death Metal като цяло? Да, то, наистина е особено доста философски въпрос, но ето Стивен даде много добър отговор. Просто да дойде на концерти и ни види, да излезе от телевизора и от вкъщи, защото хората сме социални животни, имаме нужда от това да сме навънка, да се забавляваме заедно, въпреки че в момента сме затворени малко. Но истината е ето тук, наживо. Това е истината, това е истинската енергия на тази музика, това е енергията на тази сцена. Тук може да се оцени реално какво можем и какво не можем ние като банда. Просто елате и ни вижте. Come taste the band. Добре, студийни записи, YouTube, днешни дни да се запознаят с вас. Тази година ще бъде започнат петият ни албум. Та година Живот и здраве ще бъде готов. И пак казвам, концерти. Ходете на концерти, хора. Ние сме концертна банда. Нямам какво повече да добавя, освен това, че наистина очакваме вече да влизаме в студио. Сериозно сме се подготвили и имаме материал достатъчно за един албум поне. Имаме енергия в момента групата. Предстои, както обикновено, естествено, някакво готино затваряне, което най-вероятно ще ни дойде много творчески добре към това да се отнесем сериозно към записите. Остава единствено да намерим кой да ни издаде албума, когато е готов.
и стискаме палци до година да може да ви зарадваме вече с нещо твърдо от нас най-накрая, тъй като се намерихме като състав. Грандиозни новини. Благодаря ви много, момчета. Ще ви видим след малко на сцената. Надявам се. Надявам се някой ден наистина хората да си отворят очите за Death Metal и да посетят един концерт на едни свестни групи, да си скефят на Макс. Ние сме Past Redemption. Гледайте Fire Stage! Предаване за екстремна музика. Всяка неделя и сряда от 22 часа по Vox TV.
here. It's been a while. Somebody told me it was 16 years. I cannot believe that. And here we are. So I hope everybody is doing fine. No COVID, shit like this. Fuck that shit, though. Metalheads don't get COVID, alright? So, next track is the title track of the album. And I invite everybody to sing along with us. Give us a